Здравейте! Ето ни в музея и обещаното ревю от преди 15 дена, когато завърших това колело. Имаше дребни неща, които трябваше да направя. Бях го снимал долу пред входа на фона на есенния пейзаж и тогава обещах, че ще го направя. Ще направя ревю тук в музея. Първо ще поговоря какво съм правил аз по него, а след това ще кажа някои думи за марката. Интересна историята, поне за мен. Така че, приятно гледане. Първо да започна с това, че въобще не съм знаел, някъде преди 2 месеца научих, въобще за това колело, за тази марка. Не съм знаел за нея. Изпрати ми една обява един мой близък колега, който знае, че колекционира и реши да ми я прати. А пък, когато я видях, ми стана интересно и исках да си го взема. Пък той беше на едни смешни пари. Да купих си го. Не това колело, не говоря за него. Същото, но в по-лошо състояние с повече липси. Огледах го, обаче то не ставаше и за колекция много. Пък и с липси имаше една така малка дилема. Дали да взема донор към него или по-скоро него да използвам като донор за някой друго. Та почнах тогава да оглеждам така обявите и попаднах на ето тази класика тук. И всъщност колко класика не знам, но на мен ми харесва. Попаднах на това колело. От обявите това беше най-доброто, най-запазеното, най-комплектното. От всичко по най. Направо супер. Състоянието е от 95 от 100. Ще го снимам и малко по-детайлно. Та купих си го него, онова го подарих на един колега, който в момента много му се радва. Хубаво да си правим и жестове от време на време, и аз съм подарявал, и на мен са ми подарявали. Затова сме колеги. Затова са форумите, не толкова да се псуваме, както някои правят. Но това сега е отделна тема. Та като го купих, липсваше чантичка, която всъщност, като се замисля, може би от школник или нещо такова по-мъничка, ще му ходи повече. Тази е голема. За предпочитане да е черна, за да се отива с седалката и като цяло с велосипеда. Помпата беше неоригинална и някаква синя пластмасова, която всъщност боядисах и се получи добре на фона на черното, но после ми изпадна тая и я замених, като според мен тази е по-красива дори. Не държа на 120% оригинал, много, не много, ама голяма част от велосипедите ми са с подобрения, с неоригинални помпи примерно. Специално за помпите нямам претенции, тази е по-красива от оригиналната. Плюс това оригинална, надали ще намеря, не е чак толкова разпространен този велосипед тук в България, така че съм доволен от тази помпа, която даже и работи, мисля, че. Звънче. Не знам въобще дали това колело трябва да има оригинален звънец и да трябва да има, не знам как трябва да изглежда той. Сложих този, който е доста по-ранен в сравнение с велосипеда. Колелото е 89-та година, 34 годишно, нито е толкова малко, нито е толкова много, средна хубост. Не знам дали трябва да има оригинално звънче, но съм сложил. Тук отпред, на мястото на фарчето, имаше едно като поставка за шише, която махнах и сложих оригинален фар. Да. Този брояч, ето, този е за 24 цола, но така и така не съм го направил да работи, няма значение това. Някой беше спорил, не с мен, но имаше спорове в форумите, че тези километражи били само за 28 цола. Ето. Не е вярно, че са само за 28, в случая този е за 24. За да работи коректно, иначе на която и капа да го сложиш, ще ти отчита. Аз в момента не съм го направил и не смятам да го направя, да ме отчита, защото това колело по-скоро е за колекция повече, не толкова за каране. Красив дизайн, хром, черно,
емблеми, табелки даже. Готино. Оригинални вътрешни и външни гуми има. Оригинални педали, курбели, всичко обслужен. Като единствената ми забележка, която няма как да се поправи, е, че центровахме каплите. Първо аз опитах. Току съм опитал, аз си ги направих, но не беше идеално. След това ги дадах на един много добър майстор тук във Варна, с над 20-30 годишен стаж само с велосипеди. Дадах му ги да ги центрова и той, но разликата беше нулева от моят крайен резултат и неговият. Просто шините бяха много, не бяха, ами са много мекички. И просто която и спица да въртнеш, било то от тази страна, от онази там, която и да завъртнеш, колкото и малко да въртнеш, пак се измества и при спиране малко тресе. С задна спирачка, с предна спирачка, така е. Този велосипед е така. Това е единствената ми забележка. Но като цяло, аз съм колекционер и гледам плюсовете, а не минусите. Много хора в групите не са на моето мнение, конкретно, специално за този велосипед, защото бил некачествено направен в сравнение с другите. Сега аз не съм имал други, за да направя някаква разлика. Пък и не можеш да отидеш до София с него. Не, че не може, но това е колекционерско колело и този минус смятам да го преглътна за каплите. Движат се, супер са, само дето при спиране леко се усеща тресене. Това е. Иначе багажника си е като на балканче, този тип, с пружина. Остана май тук да сложа едни накрайници на жилата, да не се разплитат. Сега ги забелязах даже. И така. Сега съм дрънкал за това, какво съм правил аз. Сега да поговорим малко и за самата марка Phoenix. Компанията възниква като трета фабрика за велосипеди в Шанхай, основана през 1958 година, когато предприятието става съвместна държавно-частна собственост от изцяло частна собственост, каквато е била преди това. По-късно са прехвърлени в публично предприятие. Phoenix е изцяло притежавано дъщерно дружество на Шанхай Phoenix Import and Export Company, ако не се лъжа, което продава и дистрибутира велосипеди част с именно тази марка. Phoenix изнася велосипеди в повече от 50 страни, което е вау! И печели над 60 милиона щатски долара годишно. Също е много добре. От тогава търговската марка Phoenix, между другото тя е една от първите 10 най-известни търговски марки в Китай, е регистрирана в 104 страни. 104 страни. Велосипедът Phoenix е специално поддържан износен продукт на китайската нация. Когато чуждестранни лидери, тук много мълчуди този факт, когато чуждестранни лидери посещавали Китай, те получавали велосипед Phoenix като подарък за добре дошли. Евала на китайците им прави. През 2017 година Phoenix Bicycles, компанията, казва в изявление, че е в състояние да произведе най-малко 5 милиона велосипеда за ОФО през следващите 12 месеца. През следващата една година. ОФО, това е компания за споделяне, така нареченото, на велосипеди, базирана в Пекин през 2014 година. Използва система с приложение за телефон, за мобилен телефон, за отключване и локализиране на близки велосипеди на близко разстояние, като разбира се таксува за тази услуга. Phoenix също произвежда детски велосипеди, BMX-ове,
Планински велосипеди, тип Матабъм, мисля, че не съм тук много запознат. Хибриди някакви, така бях чел. Както и градски велосипеди, плажни круизери, състезателни велосипеди и доста други, които не мога да запомня. Но все пак аз имам само бегач. Първият бегач в колекцията ми и не последен. Доволен съм и си го карам с кеф край плажната алея тук във Варна. Така че китайците са били голяма работа, а тези, които хулят тази марка, не ми съжалявам, мен си ма кефи и аз няма как да я хуля. Така че мнението на колекционера явно се различава от тези на велосипедистите, на колоездачите и така нататък. Така че това от мен за днеска. Благодаря ви за вниманието. Бъдете здрави и очаквайте вече видео с музика в музея. По-детайлно показване не на колело, на самия музей. Какво съм направил за една година. Очаквайте го. До скоро!